Майка ми имитира как аз я имитирам в скетчове. Имитирай. Не знам, аз така не съм се чула с на Дани майка и те попитам, уместно ли е, неуместно ли е. Мен, ще спа от Дани. Малко ми е неудобно. И Така някак си мен, ще спа от Дани, не съм се чула с майка и нещо ми е неудобно. Ей, да спиш от Дани. Това пък сега откъде се взе. И Да спиш от Дани. Това па сега откъде се взе. Роси, Лело и теб ли те пускат от Дани? Роси, Лело и теб ли те пускат от Дани? А вие ще пречите, мамо, бе. Парти с преспиване. Нали знам какво ще стане толкова и ще спите. И родителите на Дани, те са на работа от хората. Да, бе, едно време беше много лошо. Парти с преспиване. То знам колко и ще спите. Ще дигате джангър до небесата. Ни, мамо, ти вкъщи легло нямаш ли си? Ела се наспи, пък утре, като се съмне. Играйте, бе, цял ден играйте, колкото искаш играйте, спугайте се от игра. Отказваш ми за втори път. Тори, мамо, ти у нас легло нямаш ли си? Ела се наспи, по-утре сутринта, като съмне. Играйте, цял ден спугайте се от игра. Мамо, мачки. Мачки. Така ли? Добре, правим така. Ако всички деца ги пуснат да спят от Дани, ще те пусна и аз. А да видиш, че аз не съм най-лошата. Сега да съм крива. Да видиш. И сега се оговаряме. Така ли? Айде да направим така. Нека всички деца да питат тяхните дали ще ги пуснат, а ако ги пуснат, пускам те и аз. Да видиш, че не съм аз най-лошата. Ама ако си... Ако съм, а не съм.